И докато си билдваме машинката, PlayStation 4 долетя чак от Плевен за профилактика при нас. Хайде да ви водим едно пътешествие, за да видим какво е състоянието. Клиента казва, че никога не е отваряна за профилактика. Айде да видим какво ни очаква. Подготвяме си масичката, подготвяме си инструментите, отваряме пакета и започваме с любимата ни бърза визуална инспекция. И тук прахоляка е тотален господар, вече е изпълнил отворите за въздух и обсипал доволно горния капак на конзолата. Вентилаторът и HDD трея също са в плачевно състояние, а пакето, че си имаме и гостин от Плевен. Жалко, че е починал докато успее да ни каже здравей. Продължаваме напред и мръсотията не спира. Финният прахоляк е навсякъде, като е превзел дори и захранващия блок на конзолата, който ще почистим щателно. От термоподложките някога е имало и следа, а на нас и без това никога не са ни харесвали заводските такива. Ето я и термопастата. Всъщност няма такава. Ребрата на радиатора са мега задръстени, а топка мръсотия се е настанила удобно и във вентилатора. Време е и за любимият ни магически трик. Раз, два, пиу, чистота. Свети като нов. Излъскваме корпуса като млада госпожица, а редом с новата термопаста слагаме и новите термоподложки. Вентилаторът вече ни гледа чистичък изпод корпуса, почистваме някои финални щрихи и хоп, конзолката е вече готова за нови гейминг приключения. Ако и вашата конзола е закъсала и има нужда от профилактика, почистване, смяна на паста, смяна на течен метал, просто ни потърсете. Насякъде в социалните мрежи, pctech.bg вебсайт, координатите са ни написани абсолютно насякъде, като може да ги намерите дори и в описанието на този клип. За тези, които си от Пловдив, братя Бъкстон 10, PCTech България, а за всички останали работим с икон за цялата страна. Бъдете здрави, късмет и берекет, чуваме се, чао!